Сега ще ви представя детската количка Ево на марката Лорели. Конструкцията е алуминиева, което едновременно я прави изключително лека и издръжлива. Тежи 14 кг. Тя притежава няколко коша. Кош за новородено. За да не се люлее вашият кош при движение, той е снабден с стабилизатор. Количката притежава и столче за автомобил за ранните месеци на вашето бебе. То може да се монтира много лесно, както и да се демонтира, за да се носи в ръка, а също и за да послужи като люлка. Многофункционалната седалка има сенник, който е сгъваем, а при необходимост може да бъде свален. Дръжката се регулира спрямо ръстът ви, а позициите за детето са седнала, полулегнала и легнала. При по-студено време количката е снабдена с покривало за крачетата на детето, което лесно може да бъде премахнато. Поставката за крачетата на детето е подвижна, което допълнително увеличава комфорта, независимо от растежа на детето. Не нося много багаж. Вижте, всичко е тук. За моите и принадлежностите на детето, количката е снабдена с голям кош за пазаруване, както и с чанта за аксесуари. Движа количката Ево с лекота, а предните колелета завиват много лесно. Те притежават стопери за праволинейно движение, а пък задните имат спирачка. Това е количката Ево на марката Лорели.